Любчева. Госпожо председател, господин комисар, колеги! Ще взема отношение по регламента за здравето на животните с неговите важни насоки, свързани с профилактиката на заболеваемостта сред животните, подкрепа на селското стопанство и икономически растеж за селските региони. От съществено значение е осигуряването на свободно и пропорционално движение на животните при високо ниво на контрол и постигане на основната цел – здраве и сигурност на хората. Европейският съюз трябва да осигури и обезпечи средства и инструментариум за реагиране при заболявания, включително насочен към трансграничен пренос на зарази в европейските гранични региони. Това изисква готовност за извънредни ситуации, за ранно реагиране при болести на животните и зоозони, опростяване на процедурите по вземане на решения относно вакцинирането и третирането на животни в случай на трансграничен пренос на зарази. Да се сведе до минимум умъртвяването на животните и икономическите и социални загуби за хората. Европейската комисия трябва да отдели сериозно внимание на трансграничния пренос към граничните региони, зарази през българо-турската граница, защото периодичното умъртвяване на животни в пограничните райони не бива да бъде единственото решение на проблема. Благодаря. Ja, danke schön. Europäische Gesetze müssen auch europäisch kontrolliert werden beziehungsweise nach europäischen Grundlagen kontrolliert werden. Und Kontrollen, meine Damen und Herren, sie müssen transparent und sie müssen auch verlässlich sein, damit sich die Produzenten, die verarbeitende und die weiterverarbeitende Wirtschaft, also auch die Verbraucher, darauf verlassen können. Das Lebens- und